първи впечатления от Остриан. Няма нищо общо с Катар. В Ryanair, ама Чувствам се в Ryanair, точно така, но за дълги полети. Селекцията на филми е не лоша. За не е някакво вау, ама не е лоша. Да, много е тясно. Буквално е супер тясно. Правя показно. Зверски тясно. В смисъл няма място за раници. Тук съм буквално като в Катун. В Катар беше хиляди пъти по-яко. Буквално хиляди пъти. Катар се струва всяко евро отгоре, което плащаш. Дадоха ни по 100 мл вода в първия полет и какъв беше Sweet Treat-а? Бомбон Моцарт. Най-гадният бомбон на света. Аз бях супер разочарована от това. Вие казахте, че има шоколадчета и аз очаквах от тия най-малкото не, че кой знае какви, ама на Lufthansa шоколадчетата, те са слим шоколад поне. Да, и изведнъж какво ти носят един бомбон Моцарт, сух, гаден, черен шоколад, марципан. Ти нали знаеш следващите 10 и колко часа имаме с този полет? Не знаеш. Ще се биеме за подлакътника. Това нормално ли е? Не имаме фенси шменсите, рикатските възглавници. Които сами си купихме, не които са ни берайчите, нали? Не. Това е, леле, как се изразних. Идваш на мястото си и не мога да седнеш. Не мога да седнеш, защото имаш фулблон възглавница. И къде е това? Аз го хвърлих някъде. Човек тук, що ме блъснат в главата. Това. Какво е това? Какво е това? За какво е това и за какво ми е? Защото толкова много място заема. Аз не мога... Къде да го сложа? Къде да го сложа, като няма място за нищо тук? Пътя ни е 10 часа. Това няма фокусира така, но 10 часа ни е пътя, което е доста окей. Но буквално се чувствам в Ryanair на дългите полети, човек. Това не е окей. Мале, добре изглежда стаята. Много е добре. Мен много ми харесва. Я да видим, имаме ли тераска, балконче, нещо? Нямаме, нали? Не. Чакай само да затворя вратата. Леко я треснах. Това е душа. Да. Тук е туалетни. Дали? Тя сама се отвори. Тя сама се отвори. Ма ти ми е до пето. Масаж. Я вим Nightlight. Виж, Nightlight е подсветката. Това се ходно.
Това е, да, това е вентилатора. Яка работа. Температура. Какво седалката ли ще се стопи? Да. Затопля седалката? Топло е. Опа. Значи и само се плъшва. Прешър. Мале, много яко. Какъв прешър? Позишън. Не си температура. Да затопля. Боже. Много клин. Това е страхотно. Това е невероятно. Да, това е страхотно. Абсолютно невероятно. Цъкни го. Цъкни го пак. Това е страхотно. Красиво, нали? Да, но мирише ужасно. Мирише много неприятно, да. Кой е това? Триник. За кое? За Бангкок. Да, нали? Нали тя значи ние се връщаме, защото много ни е харесало. Примерно вижда това. И някаква, не. Ти ресторант ще искате ли да пробваме? Среща ли? Да. Макдоналдс? Не Макдоналдса. Сифуд? Може да. Може и там да влеземе навътре в преките. Не ме мислиш като Сойгай по каубой. Не е каубой, той е на другия край на града. Не на другия край, а е там по другата част на града. Не, глупости, каубой, да, каубой напред, Каостън Роуд. Да. Мен ми се яде нещо традиционно тайландско. И мен ми се яде нещо тайландско. Ама да, възможно да се отрови. Мерси. Още напред, нали? На улицата е трудно. Да, после може и там. Тук що се преместиха от тази страна. Тук ли сме? Да, здраво. Дома я се слави, с това ще ти помоли да не е мъто и буквално виж няма нищо червено в това. Да. Тоест не е някакво готово да сипно и да слага. Да, страхотно е. Супер фъни, като видиш възрастен човек бял. С тайландка. С тайландка, да. Защото ти знаеш какво е. Всички знаят. Всички знаем за какво става дума, да. И то майка за някои от най-успешните такива богати хора в целия свят. Тук ли искаш? Тук е Пауляне. Вау! Това са... вау! Това са хлебарки. Това са хлебарки. Това е супер гнусно.
Ето това е супер вкусно, виж ги тия. Човек, аз да не мога. Да, това огромна стъкалец, това е като ония на Гърция. Там, Тотално не бих могъл. Отвратително. Вижте там какъв крокодил има. А виж семейките или какво е това? Крокодилски кебаб. Преди час бях толкова гладна, че ще да си взема нещо. Ще вземеш някоя хлебарка. Да, даже ще да взема нещо. Това е от вашето. Това е голямо лако. Да. Трябва за... Да, много добре казвам. Правят го на бол. Бол с дори. Реално, да, не са само гносоти, смисъл има реално нормални неща. Какво си хареса? Това първият тост с карамел бискот. Карамел бискот, да. Той е френч тост, това. Я да го видим. Добра такова много бих яла. И ще си вземем. Искам да си го пинна и... И да се върнем. Евентуално да. Защо не искаш ли лабубо? Не. Аз съм малко путен. Ще се плекая. Окей, I should buy more. Тия горе не ти ли харесват? Мен много ми Бяло харесват. не ми харесва. Наистина. Наложи се бърза смяна на облеклото, защото тук е зверска жега. Зверска жега. И почвам много да се потя. И моя таен съвет за всеки, който идва в Тайланд е да си купува дрехи тук и да ги носи тук, защото материята е пригодена за климата, за разлика от нашите европейски блузи. Европейските блузи в Тайланд спарват жестоко и се потиш като животно. С това първата работа, първия ден си купуваш дрехи и започваш да си носиш купените дрехи тук. Какво е сега това? 8 PM коктейл, нищо си тук пише 7 AM. Не е 7, 8 PM коктейл се казва. И е с... Това лече е добре, Това лече и мен ме притеснява малко, ама... Нищо няма. Не бе, нищо няма. Аз съм пих сок с вода, нищо. И с някакъв жасмин е вътре, с тайландски чили флейкс or something. Това не знам какво е. Sweet pea almond. Ако измили ли то? Добро е. Има джентифил обаче и много се усеща. Не. На здраве. Аз не мисля, че се регулира. Това беше много близо. Това беше центъра. Вейко. Обаче и ланчо в водата, ако много се е фокусирал долу вляво. И аз actually. Направих ти много яки така. Thank you. Много добре, бе! Даже е оцелил почти да... Да. Има две фикса. Има едно в лицето. Аз трябва ми нещо май не. Да, целиш. Целиш. Така. Браво! Да, Браво, бейб! Много добре! Виж, много си добра. Виж, има хедшот, има... Много в сърцето. Спъни. Вау. Ще ме штракнеш само? Яко. Да. Как ти изглежда нещо въобще? Не виждах. Това е една мъжка
Али. Сега си селим някъде горе. Я, какво направи Води пари? малко го унищожи, господина. Мале. Аз това беше моята бюста. Това е моята, това е твоята. Аз съм целил почти хикса, бе. Да, аз имам най-много цели. Най-малко цели. Аз целил ли съм хикса или просто съм го разкъсал? Не, Влади, много разката фамилията на това. Как беше? Представяш ли си, че това е някой конкретен човек, който мразиш от много време и реално искаш да го биеш? Не. И аз също. Виж, не е ли странно, че сходи, че Даряна ми да ще Това е стария хотел. Парк Роял. Бая хора има. Thank you, bye bye. Точно зад мене има такива момичета, как се каже, жрици на любовта. Нали така? Това тук е пълно, навсякъде само са жрици на любовта. Вкараха ни в служебния асансьор. Говорят се нещо. На глава ни доставят си. Къде ще ни продават органите, като ни разгости? Доста Може за органи да ни убият, да. Доста е шано. Thank you, have a good evening. Ще вземе един ръка. Нищо лошо не е станало. Реално не ни продадоха за органи. Да, Мисля да иде и много черен дроб. правят повече пари от нощувки. Почему черен дроб от пъти на път се намира за 49? Мама. Яко! Но не е яка стаята, нали? Яко! Я снимай сега какво си купих. Я да видим какво си купи ти. 7-Eleven Finds. Не, това е за... Това е много кют, това е страхотно. Ами ще снимаме и на файта с него. Да, то ни е за утре вечер. Утре вечер сме на... Утре ли? Мисля, че е утре, да. Nice. Аз си купих шоко банана, което мислех, че е този viral милкшейк. Но се оказа, че не е баш това. Не е рецепта за диария. Купих си... В смисъл, те го направиха с мляко, какао и банан. В смисъл, плода банан го нарязаха и го сложиха. Да направим тест. Само, че не мога да разбера откъде се... Капаче. Много е гъсто. Това е брутално гъщо. Това е като в Макдоналдс. Добро е. Много студено. Супер студено е. Я да се огледам с новата ми риска. Ми не стои зле. Готино е.